фитнесът е затворен, но това не ви оправдание да не тренирате. Ай, какво се смееш, бе? Стима ли? Стима, да. Чакам слънцето. Като фитнесът ви е затворен, това не ви оправдание да не тренирате. Както в момента аз тренирам. И вие тренирайте. Жех шапката на приятела ми. Отива ли ми, бе? Използвам шапка, да знаеш. Е, мятам тук на рападжия. За да съм рападжия, човек. Споко. Затова, ако не сте ми гледали песници. Ине, ядно земян, без сенсис, неим. Ала, ала, безсиз де ала. Янында değilsem, yanındaysam, bile ала. Baksam, samsam, o tempo litide. Там си ти, сам си, липсвам ти. Знам, това е просто съдба. Понякога се чувствам много самотен. Ти да беше до мен, нямаше да бъде така. Правя много готини песни, хора. Просто няма какво да кажа. Моите песни са супер. Не се хвали, да знаете. Тази коса е много дълга, бе. Ти затвори камерата. Фитнесът е важно нещо. Не спирайте изобщо да тренирате. Както виждате, аз тренирам винаги. Няма какво се каже. И не забравяйте тренировки. Не искам да ви надвия главата. Oh.
Şaşmış. Ne? Кой ви кажа, това, че фитнесът е затворен, не означава, че не мога да тренирате вънка. Нищо не ме спира, не знаете. Затова тренирайте, хора. Няма какво се бавите, брат. Няма смисъл да стоите вкъщи да си мастурбирате. Няма, брат, някак. Трябва малко те да имате мускули. Малко тренировка е, няма да ви прилече, нали? Малко тренировка, човеки. Тържайте. Знам, това е просто съдба. Понякога се чувствам много самотен. Ти да беше до мен, нямаше да бъде така. Ама бен, я не зликтанър.